едно бързо включване да дигаме малко настроението, тигърчета. Са едно семейство, 35 години брак, обичайното еднообразие вечерта, ракийчица, салатка, всичко точно. Легат си сава в леглото, обаче жената нещо сън не я лови. И така по едно време го дръпва и му вика: скъпи, едно време като ме сваляше, как ме държеше за ръка, как ме прегръщаше. Той е такъв леко ядосан, че го буди, такъв обръща се, гушнал я малко, пак се обърнал на другата страна и тръгнал да си спи нашия. Та мълчи, мълчи, по едно време вика: леле, скъпи, едно време как страстно ме целуваше, бе. Той вече така леко ядосан, обърнал се такъв, сунал я по бузата, бам, и пак си легнал такъв да спи. И та по едно време мълчи, мълчи, му вика: леле, скъпи, едно време колко беше страстен, как ме хапеше по врата. Той такъв се нервирал, станал, не издържал и тръгнал. И той вика: чакай, бе, ядосана така, къде тръгна? А той я погледнал и казал: как къде тръгнах, бе? Отивам да си взема зъбите.